някой се засегне, ако не е. Кажете сега, искам да ви кажа някой от вас една основна информация тия деца, които са от различни училища. Нека да кажете, че не са в художествени училища, други са отели, къде са отели. И въпреки всички, а после вие ще си подберете някои от тия деца да кажат по ваша преценка, защото не го познавам. Сега, някак си да... Така, къде е Ива? Тук съм. Айде, къде се скриваш? Сега, дайте да уточним реда на който ще казва, да знам как да ме запомня. Първо тя, след това. Кой? Нещо и така. Децата, които участват, да кажат, какво правят. Добре, ама вие разясните ли, че трябва да го кажете? Вие ще кажете, за да не се училище, аз да давам микрофон. Божи? Които ще кажат нещо, да минат най-отпред. Дечицата, които искат да вземат участие. И да казват първо и да си казват името. Казвам се еди как. Да си казват името. Говорите, първо трябва да си казвате името. Него е там. Ела да кажеш нещо, моля те. Ще кажеш нещо? Да, ще говори, да. Добре, айде сега, кой ще е първи, кой ще е втори? Добре. Първо тя ще бъде. Аз ще сдържа. Гледа много да не е в кадър. Добър ден на всички. Добре дошли днес на откриването на изложбата Градски диалози. Тази изложба се осъществява с помощта на финансиран проект от Агенцията за хората с увреждания и с любезното съдействие на Столична община, която ни предостави пространството на градинката Кристал. Този проект се реализира в рамките на 3 месеца и участват млади хора с увреден слух между 15 и 29 години. И те така предполагам, че много се забавляваха, много неща научиха и имат ентусиазъм и желанието да продължат да се занимават с фотографията и с човек. С нас работиха сурдопедагога Ива Статиева и фотографа Димитър Михайлов, който за съжаление не е сред нас, но неговият може да е тук и може да ни даде повече информация за това как се слушали съзнанията на предполагам, че децата ще кажат, че много е било хубаво или не знам, всеки може да сподели нещо. Гласувам. Много малко ви остава.
Здравейте на всички, казвам се Константин. За мен изложбата Градски диалози беше едно наистина невероятно преживяване, заедно с Асоциацията на родителите на деца с увреден слух. Темата на изложбата, както знаете, Градски диалози. За мен най-интересното в тази изложба беше не само личната изява, но също така, както виждате, тези деца имат слухови нарушения и въпреки всичко показват, че някога може да се справят по-добре от хората, които нямат тези проблеми. Въпреки всичко съм желала да подчертая не само относно моята тема, но и относно темите на всички, които са се постарали да изложат днес своите картини, които могат да се видят тук. Всички, които са изложили своите картини, представят невероятен талант и лична изява, която би могла да се представи не само в медиите, но и да дойдат хора лично да видят. Конкретно за моята картина бих могъл да кажа, че не е нищо особено, но все пак уникалното в нея е изключителните емоции, наречени любов и щастие, които са едни от най-важните за човешкия живот. Благодаря. Ето сега и Дарето. Нищо, и аз се ще го изрежем. Занимавам се с те, просто ще ги приключа. Моята по-скоро картина е свързана с природата Какви интереси имаш в фотографията? Какви теми те интересуват? От града специално какво те интересува? Интересен ли ти беше курса? Кажи от начало, курса ли беше? Продължаваш ли се? Ще продължаваш ли да Как беше представено? Ето много личенце. Има ли? много интереси много ги харесвате хората, ама не съм толкова забравя.